Предмет на днешната среща ще бъде направено обществено обсъждане и на следващия проект, който също има финансиране по инвестиционна програма на общината, а именно проекта за енергийна ефективност на сградата на община Стара Загора. Той има един индикативен бюджет в размер на 2 милиона и 400 хиляди лева. Това са нещата. Въпросът е според изискванията. Днес трябва да направим обществено обсъждане на този проект. Приготвили сме една презентация и позволете да предоставя думата на главния архитект, архитект Розева, да запознае с финансови и технически параметри, които касаят изпълнението на този проект. Заповядайте. Добър ден от мен. На слайдовете среща ще имате възможност да познаете накратко с програмата, която имаме за цел да изпълним в сградата на общинска администрация. Като целта е повишаване на мерките на енергийна ефективност и подобряване на комфортно обитаване и икономия на работа. Както виждате, сумата, която е стойността на проекта с 100% за безвъзмездна помощ, е 2 милиона 400 хиляди лева. Периодът виждате, че е 24 месеца. Това е съществуващото състояние на сградата, като поглед от фасадите, южна и източна. Самата сграда, с няколко думи, тя е строена през 80-те години на миналия век, като се състои от 8 надземни етажа, един сутерен и топли връзки, една от които води към зала Славейков. Самото състояние на сградата от години има необходимост от множество ремонтни дейности. Както виждате и по тези снимки се виждат места от течове. Самата тя е с облицовка от естествен камък, който в случая с годините е претърпял множество разрушения, включително и падания на цели каменни плочи, които застрашават опасността и за гражданите, преминаващи около сградата. Накратко целите, които си поставяме, за да можем да имаме един успешен резултат в този наш проект, са повишаване енергийна ефективност на сградата, икономия на енергийни ресурси и намаляване разходите по експлоатация на сградата, подобряване на микроклимата, архитектурният и облик, подобряване качеството на жизнена среда и работна среда за служителите, повишаване комфорта за гражданите. Не на последно място, достъп на населението до качествена и модернизирана институция в град Стара Загора, както и постигане на устойчиво интегрирано развитие с вече благоустроена среда, която в момента наблюдават с завършване на проекта по градска среда, а именно площада и пешеходната зона пред сградата на общинска администрация. Това е 3D визуализация, която е подготвена вече от приключилия проект по въвеждане на мерки за енергийна ефективност. Виждате подмяна най-първо на самия материал като фасадно оформление, като цялостният проект включва демонтаж на съществуващата каменна облицовка, която споменах, че е и опасна, по колони, по фасадните елементи, като самата облицовка ще бъде заменена с топлоизолация каменна вата и окачена вентилируема фасада от съвременни материали с по-голяма дълготрайност и устойчивост на атмосферни влияния. Самата фасада ще бъде подновена по проекта, който виждате, част от него, това е от архитектурната визия, с финишни облицовки от технически камък и други декоративни фасадни панели. Като във вътрешния двор, където е също немалка квадратура, ще бъде с по-економичен вариант от силиконова мазилка и мозаична мазилка. По отношение на дограмата, тя е един голям ресурс, който в момента наблюдаваме много некачествена, остаяла дограма, която има множество разходи, които пораждат и повече разходи за отопление и за охлаждане на сградата през годината. Тя ще бъде изцяло подменена с алуминиева дограма с прекъснат термомост, двойен стъклопакет и нискоемисионно вътрешно газ стъкло. Предвиждат се и външни алуминиеви штори за южната, източната и западните фасади, тъй като там прегряването е най-голямо и отново ще икономисаме енергия. За помещенията на 8-ми етаж, където имаме големи тераси, ще има повече процедури, които да намалят слънцегреенето също и да решат проблемите с течовете, които са компрометирали значително и 7-ми етаж.
Относно дограмата във вътрешния двор, тя ще бъде отново с по-нисък клас, ПВЦ дограма, отново с нискоемисионно стъкло, за да може да тушираме загуби, които генерираме и през зимния, и през летния период. Предвижда се и подмяна на горното осветление на атриума, който наблюдавате през три нива в самото дворе на сградата, където имаме също горно осветление. Там ще имаме ремонт изцяло, за да може да бъде също обезопасено и осъвременено. Следващите мерки за енергийна ефективност. Преминаваме към покривите. Предвижда се отново изолация на покривните пластове. Те в момента имат единствено хидроизолация, отново с каменна вата с дебелина 10 см. Проектът предвижда подмяна на всички хидроизолации, ламаринени шапки, които виждате по бордовете на терасите и на покрива, които също не са в добро и безопасно състояние и не изпълняват функцията от години, за която те са предвидени. За всички тераси се предвижда почистване, шлайфане на подовото покритие, демонтиране на компрометирани покрития и настилки и отвеждане на водата безопасно, така че да няма и вътрешни течове. Топлоизолиране на подове. Става въпрос за подове, които имаме при колонадата под второто ниво, през което минават всички граждани към достъпа на сградата. Също трябва да бъде топлоизолиран пода на втория етаж, за да няма загуби на енергия. Проектантския колектив, пропуснах да кажа, е фирма Новиза ЕОД. Имат предложение за наше декоративно художествено осветление, което да бъде вечерното осветление на сградата. Като по тяхно предложение те искат да вградят скрито осветление в фасадните панели. Виждате, това е вариант, който може да бъде приложен с някакъв вид изтъняване на фасадните елементи между прозорците, за да може да има, тук в случая са предложили една шивица, българска шивица, която може да се промени, като винаги по различни наши празници, местни или национални, можем да имаме някакъв вид игра на светлината, за да може да имаме празнична фасада. Това всичко ще се случи с вградено осветление в окачената фасада. Целевите групи, към които сме насочени, разбира се, това са най-малкото общински служители, които са в общинска администрация, гражданите, които ползват всички общински услуги и които ежедневно имат необходимост от някакъв вид услуга или достъп до сградата, както и всички жители на община Стара Загора и други общини. Гости на града, не на последно място. Това е съпоставка между съществуващото положение и новото предложение, което вече е в комбинация с почти готовият ни площад с водните площи, които в случая виждате функциониращи, като една завършена визия на нашия център. Това е нощната снимка отново с фонтаните, които също ще имат светлина и музика. Благодаря ви за вниманието. Това накратко описва целият ни проект. Ако имате въпроси, съм на разположение. Новиза ЕОД, София. И тук реорганизации по време на ремонтните действия, защото все пак, може би през лятото ли, как във връзка с експлоатация на сградата не предвиждаме прекъсване на нашия процес, ни няма как да прекъснем работа. Ще има организация на строителните дейности, те ще бъдат изключително и само външни, с много малко довършителни дейности. Така че тепърва това ще бъде уточнено в графика на изпълнителя, когато имаме избран. Какви коментари? Заповядайте, ако имате някакви въпроси, други.
които да касаят изпълнението на този проект. Да, заповядайте. Ами първият ми въпрос е свързан с това, предвид да се започне всичко това да се говори, има ли така да го нарека папка с всички видове документи, свързани с документиране фактите, обосноваващи необходимостта от този ремонт. Констативни протоколи, комисии, установяващи течове, аварии по сградата, дограмата и всичко останало, което в крайна сметка като документи, копиране може да са години, може да са един по-кратък период назад, но да обосновават необходимостта от взимане на решение, че трябва да се прави ремонт на сградата. Това е първият ми така труд въпрос. Вторият ми труд въпрос, свързан с това предварителната подготовка за взимане на решение за ремонт на сградата. Има ли направен енергиен одит? Има ли паспорт? Енергия на сградата за енергийна ефективност. Ако има такъв, с каква фирма е правен, с какъв договор, какви са резултатите от този енергиен одит? Защото след като ще се прави ремонт по проект, който е наречен въвеждане на мерки, би трябвало да имаме ясна информация още сега на този етап. Състоянието до сега е такова. Като се направи ремонта за толкова и толкова, състоянието след това се очаква да стане такова и такова, ефективността ще бъде такава и такава. Следователно за нас е важно не толкова, поне за мен го казвам, да виждаме тези картинки за фасадното осветление, че работещите компания Дънка, а за мен е по-важно това, да извадите тази папка и да ми кажете, нали, да, енергийният одит на транспорта на сградата е такъв. Защото имаме такива и такива проблеми, направени при тези констатирани протоколи с тези комисии, главари, теч тука и тука и тука, паднали тука и тука, камени от лицовки, компрометирана дограма, защото има изтървани стъклопакети, защото има щупени стъкла, защото откова или механизмите и т.н. Всичко това сумарно, аз навежда мисълта, че вместо да правим малки ремончета, от време на време, необходимо да направим един цялостен ремонт на сградата в продължение на 24 месеца. Така че въпросът ми, сега въпросът ми е това. Има ли папка с документи? Разбрах ви. Благодаря за въпроса. Да, бяхте много изчерпателен. Започнах с това моето експозе, че за сградата има изготвено енергийно обследване, конструктивно обследване и технически паспорт с обследване на всички сградни инсталации. Това дали е в момента при нас не е толкова значение, ще го получите да го разгледате. Информираме ви, че е изготвен на база на това всичко обследване. Е инвестиционен проект във връзка с въвеждане на мерки за енергийна ефективност и ако има сградни инсталации конструктивни, те също ще бъдат осъществени като строително-монтажни работи. Но колегата обърна внимание, че ние имаме възможност за финансиране единствено на енергийни мерки по тази програма. Всичко останало, което касае сградата, ще бъде от инвестиционната програма на общината. Но днес това, което представим пред вас, е енергийна ефективност на сградата, което подлежи в най-кратки срокове да започне. В кое експозе би трябвало да започнете с това? Да правим обследване с тази фирма? Аз така започна, господине, очевидно не сте разбрали, сега повтарям още веднъж. Благодаря. Други въпроси? Един дой, че сега отоплителната инсталация в първоначалната версия, която мина преди около месец по месец, беше предвидено да се промене. Сега в тази презентация не става нищо, никакъв въпрос за отоплителната инсталация. Отоплителната инсталация също е в доста отчаяващо състояние в градата. От преди месец има тези нови норми за минимално допустимите емисии за азотни окиси. И тази сграда попада като средна горивна инсталация, подлежи на ударите на тая наредба. Ще бъде ли предприети някакви мерки от тая насока? Проектът включва цялостно. Ние ще включим друг микрофон или чувате ли ме? Да, чувате. Проектът включва цялостно, цялостен проект за сградата във всички сградни инсталации.
но към момента в този бюджет, който видяхте 2 милиона и 400 хиляди, ние започваме с външните мерки, които правят икономия на енергия. 2 милиона и 400 хиляди, ето този слайд. Защото ние имаме възможност да съберем в този обем и тази квадратура фасади стоеността, която би била за ремонт на външните топлоизолации на сградата. Всичко останало, което проектантския колектив е обследвал и предложил въз основа на енергийното обследване и инсталациите, които вие споменахте, ще бъде на следващ етап с друго финансиране или от общината. Но имаме изпълнен, изготвен целен проект, цялостен проект за всички проблеми в сградата, включително и това, което вие коментирате за инсталацията, която отоплителната и котлите, които захранват отоплителните уреди. Ако позволите един коментар само допълнително. Когато бюджета, който беше разпределен в рамките на оперативна програма Регионално развитие Първа ОС, ние получихме 52 млн. 653 хиляди. Имахме работна група 23 човека, представители на бизнеса, проектанти, архитекти и така нататък, цялата гилдия в Стара Загора, включително правителствени организации и администрации, която ние разпределихме този бюджет според инвестиционни приоритети, те бяха 5 на брой, и на база указания от МРРБ. В рамките на това ние разпределихме бюджет от 2 млн. 400 хиляди лева, който е определен точно за този проект. Всякакви корекции извън този бюджет, който ние сме вече приели още в началото, когато разпределихме средствата, би означавало да усъкатим изпълнението на евентуален следващ проект. Така че ние сме дължи да се придържаме в рамките на този бюджет, който спомена Фарите Глозър. Тоест решението за този бюджет е взимато далеч напред на база общия бюджет, който ни е определен в нашата инвестиционна програма и съотношенията между различните проекти, които финансираме. Да, имаше работна група, тя имаше 3-4 заседания в резултат на това. Това е през 2016 година. Да, беше обществено обсъждане, беше разпределен бюджета, беше приет от гражданите и всичко това е ние вече в една в този готов вид на инвестиционната програма и са придържани към тези бюджети, които вече сме приели и утвърдили преди 2 години. Магдалена Овчарова се казва от Демократична България. Право ли да разбирам, че това, което е обявено на сайта, че ще се прави ремонт на ел-инсталацията и горивната инсталация, не е включено сега в средствата, които са с финансирането, а ще бъдат по отделна програма, която е на, с общинска средства. Право ли да се разбирам? Пак ще обясня в началото. Проектът е изготвен в цялостен вид. Част от проектните части са изрично и основно за енергийна ефективност, какъвто ние ресурс можем да ползваме от европейско финансиране. В случая, нещо ми струва, че не работи добре, но както и не. В случая коментираме конкретният бюджет за тази сграда. Сега по-добре ли? Конкретният бюджет за тази сграда е 2 милиона и 400 хиляди и след направеният проект и изготвените подробни количествени сметки, представяме на вашето внимание това, което веднага можем да изпълним, за да може да имаме завършеност на някаква от всички тези мерки, които са за задължителни в обследванията за енергийна ефективност. Останалите мерки, които са за инсталацията, ОВИ инсталация, отопление и ЕО инсталация, които са енергоефективни, между другото ние по ЕО частта сме почти в норматива, който трябва да имаме, не сме чак толкова назад, ще бъдат изпълнени с друго финансиране, което ще бъде на следващ етап. Дали ще бъде от общинската програма, от нашия бюджет или от друго финансиране, те първо ще търсим възможност. Но в момента ние сме длъжни да използваме този вариант, за да можем поне да започнем от първа стъпка да въвеждаме мерки за енергийна ефективност в сградата. Да, желанието са ни в повече, проектът предвижда много повече строително-монтажни дейности, но реалността е тази. За квадратурата, която е конкретно сградата и изготвените подробни проекти от количествено-стойностни сметки, в този бюджет можем да заложим първо тези мерки и да продължаваме нататък с останалите. Затова и госпожа Ранчева сподели дали ще
се преместим в друга сграда, да, ако почнем всичко да правим наведнъж, няма да може да функционираме. Това е другия комплексиран проблем, който ние имаме, защото сме активна администрация и не можем да лишим гражданите от услуги. И според нас това е един разумен вариант, хем да вървим напред и да ползваме финансиране, да направим най-належащите външни процеси в сградата, тъй като те влияят и във вътрешно конструктивно състояние на сградата, и да започнем енергийното въвеждане на мерки, за да имаме икономия на ресурси. Всичко това се заплаща от общинския бюджет, а ние имаме желание да ги инвестираме в нещо по-полезно, а не в разходи за отопление. Благодаря ви много. Въпросът за това, което казахте, има ли изготвен план на общината за начинът, по който ще бъдат обслужвани гражданите по време на ремонта, както и за работата на самата администрация? Споменахте, че ще се изнасят някъде на болница. Не ме разбрахте. Това казвам още веднъж. Нямаме планове да евакуираме сградата. Ще продължим работа тук и на място, без да правим никакво стопиране на услуги, защото не можем да си го позволим. И смятаме, че този вид процедура, само с външни мерки, може да осигури това постоянно, тази постоянна заетост на услугите ни. Няма да се преместваме или да спираме да обслужваме граждани. Имате план, по който ще обслужваш и гражданите, ще се върши ти вашата административна работа. Да. Ние няма план. План няма, просто няма нужда от това. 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 Дълго време за ремонтите навън. Да. И няма необходимост от план. Просто работа продължава да функционира както до сега. Просто няма да има такъв план. Няма необходимост. Ако се сменя до грамите, нали няма да има подобрение? Добре, значи има 5 кабинета, които в момента... Работното време на администрацията е от 8.30 до 17.30, от понеделник до петък. Имаме работни дни, които, по-точно почивни дни, които можем да използваме за извършване на всички дейности в фронт офиса на нашия център за обслужване на клиенти. Така че ние можем да създадем организация, по който да се извършим всички дейности, които са необходими, и в същото време да не пречим на нормалната работа на центъра. Ако разбрах правилно въпроса. Към нещата на това обсъждане, такъв план, такава организация... Да, тя предстои да бъде създадена. И е абсолютно реалистична. Да ни предложите да го обсъждаме и съответно да вземем предложение. Въпросът е... Нищо общо няма с днешното обществено обсъждане като мерки за енергийна ефективност и затова не е представен днес на вашето обсъждане. Той няма нищо общо с общественото обсъждане, въвеждане на мерки за енергийна ефективност. Работата, организацията, нашата вътрешна работа на Центъра за информация и услуги на граждане няма нищо общо с днешното обществено обсъждане. И той няма... Тя няма да бъде разстроена, разбира се, ние ще направим организация, аз ви казах, основно дейност ще бъде извършена в време, в което ние не обслужваме граждани. Благодаря ви. Мисля, че сме граждани, две години вече се шашнахме тук до това подсадно пространство, но тук да минаваме там, да минаваме, включително и с влизането на сградата. Не се притеснявайте, няма да има. И как няма да се притесняваме? Аз поемам ангажимент. Общо какво означава? Какво казвате, че после да не ви питаме и да кажете да работите? Всеки трябва да носи отговорност някаква, да? Разбира се. Какво означава? Новото ми притеснение е, че няма да може да се създаде нужната организация, за да продължи нормалната работа на администрацията, обслужването на гражданите. И това оказваме на база на наблюдението на ремонтните части в момента. Да. Това е едно. Значи, притесненията ви не са основателни. Аз им позволите един коментар на това, което казвате в целия град. Значи логиката на развитие на един проект през изготвянето, одобрението, преминаване през тръжни процедури, изключване на договор, по никакъв начин не може да бъде в ръцете на администрацията, тя да го управлява във времето, кога точно ще почне и кога точно ще свърши.
И това, че се струпват проекти в един... Разбрахте ли логиката ми? Има обжалване на тръжни процедури, има други неща. Неща, които са независими от нас, защото ние работим по закони. И законите ние трябва да ги спазваме, защото като ние спазваме, после става цялата администрация уязвима и виновна. Следователно, един проект почва тогава, когато приключат всички процедури, когато се сключи договор с фирмата, когато да, тя се предостави банковите гаранции за аванса по проекта и така нататък. Всичко това са процеси, които в някаква степен зависят. Ма той има сключени договори за всичко. Ако ние ги спазваме, ако ние не санкционираме изпълнителите, управляващите органи ще санкционират нас като изпълнител. Извинявайте, не разбрах. Извинявайте, не ви разбрах последния въпрос. Така че просто резюмето на това, което исках да кажа е, че процесите са такива, че когато дойде време един проект да стартира, той стартира и ние трябва да го изпълняваме. Защото ние гоним срокове, видяхте имаме 24 месеца за този проект, за другите имаме други срокове и ние сме длъжни на срок да ги изпълним. Ако не ги изпълним поради някаква причина, независимо доколко нашия изпълнител е отговорен или не, санкциите парат върху администрацията. Така че тези процеси по някой път се случва така, че ние изключваме договори и не може да почнем взаимно време строителни работи. Трябва да се изчака пролетта. Затова и сроковите са такива и ние трябва да реагираме в съответствие с това, в кой момент приключват договорите и така. Вие знаете ли, че има изпълнители, които имат затруднение и не могат да предоставят тази банкова гаранция и се вземат аванса да почнат да изпълняват. Еми някой път се баят нещата с банките и така нататък. Тези неща са независими от нас, те зависят от други хора. Следователно, тези процеси не може да ги управляваме във времето, както... Имате още въпроси, да ми дадете думата. Да. За други въпроси, заповядайте. Аз искам малко страни от конкретната тема, която се обсъжда. Добре е да сме по темата. Добре е да сме по темата. Просто сте мислили това. Ще има ли ход за археологията, която се намира в северо-западната част на... Юго-западната. Юго-западната. Да, проектът предвижда отваряне на това пространство, тъй като до момента нямаше достъп за посетители и гости на града. Така че тази част от сградата е изрично, изрично е предвидена да има възможност за посещения и за да продължаване на разкопките, до където са стигнали. Благодаря и аз. Други въпроси? Да, заповядайте. Александър Лазаров се казва от магазин Практис, тази задълга. Искам да попитам, ще се търси някакъв местен изпълнител, на който ще бъде възложен този ремонт или както дойде по зуб? Еми... Ами, по принцип... няма да използвам микрофон. По принцип зуб е единственият възможен начин, а не както дойде. И не ние ги търсим, а то си има установен ред. Практиката е такава, че доста голяма част от обектите се работят от старозагорски фирми, така че да се надяваме и за този обект да е така. Но не може да има ограничително условие в търга, само да бъде старозагорска фирма, пък и Пловдивска дали може да участва. Нали, това е лично под текст. Това е ясно. Въпрос е да не дойде някакъв фирма и да си изпадят цели. Това е наша отговорност, не трябва да го допускаме. Да. Абсолютно съм съгласен с вас. И като време, как горе-долу смятате, че ще тръгне това нещо като бъдещето? Това населението как сме? Нямаме парите, ние ги имаме парите, са по инвестиционната програма. Да. Значи, ние точка на финансирането не е проблем. И без микрофона, да. Предстои обявяване на обществена поръчка за избор на изпълнител. Самата обществена поръчка отнема време между 3 и 6 месеца, в най-добрия случай, ако няма обжалване, така че нямаме време за губене. Искаме да използваме средствата, които са осигурени за община Стара Загора. Благодаря. Заповядайте. Тази система трябва да изменим. За метрологията. Все още не е приключила комисията, която разглежда проектните предложения. В ход е процедурата, не е още приключила. Не мога да кажа. Има си процедура по ЗОП, да мога да кажа.
За метрологията? В ход е, да, но не е приключено. Все пак, кажете поне заключението на този аудит. Сградата е в ужасяващо състояние, в средно, в добро отношение на енергийния ефективност. Аудита не е с такъв... Това нещо, къде може да поведем този доклад и да вземем отношение по него? По принцип за самото проектиране на сградата, която в момента ви представих, има обществена поръчка проведена и цялата изходна документация е налична и не се сваля от сайта, така че може с подробности да се запознаете с цялата необходима информация, която искате да видите. Не е в този вид квалификации, както казахте, добро, много добро, лошо или отлично. Има се аргументи, по които е изследвана всяка част от сградата, и препоръка и задължителни мерки от обследващите. Да, паспорт и обследване на сградните инсталации, така че може да ги видите на сайта на общината, когато е провеждена процедурата за проектиране. Добре. Ако нямате други въпроси, ако ви нямате други въпроси, благодаря ви за вниманието, за всички въпроси и приятен ден на всички.